Време е и за последният матч от нашата програма. Втория кръг на елитната първа лига в МФЛ Варна. Единствено и само днес в ефира на Билан Биех ще наблюдавахте първите 4 срещи, предложили определено много емоции, макар и по различен начин, за всички привърженици на мини футбола, не само в портата ни столица, но и в цялата страна. Виждате, в момента на терена се поздравяват и главните участници в тази среща, отборите на НФК Макао и НФК Годзила. Годзила, които ще играят с жълто-черни екипи, жълто-черни фанелки и тъмни черни гащета. И състава на Макао с зелено-бели раирани фанелки и зелени гащета. Ще ви запозная отново набързо се съставите на двата тима. За Макао на вратата номер 1 Никола Петров, пред него с 11 Ивелин Маджаров, 41 Цвятко Цветков, 17 Ивайло Иванов, 5 Десислав Михнев, 6 Теодор Иванов, 77 Стилиан Куцилев, 8 Николай Ненков, 7 Слави Хаджиев, 14 Николай Цветков, 55 Стоян Димитров и с номер 69 Димитър Ангелов. За Годзила на вратата с номер 1 Петко Петков, пред него с номер 4 Петю Василев, 11 Борис Николов, 2 номер Цветомир Петков, с 3 Цветелин Геннадиев, с 7 Виктор Василев и с номер 10 Димитър Йолов. И двата отбора стартираха с минимални загуби в първия кръг на новия шампионат. Може би си спомняте, преди седмица Макао загуби злощастно с автогол от тима на любимец 13 с 0-1. Цвятко Цветков тогава много случайен и приятен, разбира се, за неговия тим начин. Кара топката в собствената си мрежа. Изненада неприятно съотборника си Никола Петров. Годзила пък загуби с 2-3 от състава на Волов. От автори на попаденията за жълто-черните бяха Цветелин Геннадиев и Виктор Василев. Два тима, които също се познават много добре. През миналата кампания играха на три пъти помежду си. Първи драматичен матч с 3 червени картона. Завършил при 4-3 за Макао. Тогава Николай Ненков, Ивайло Иванов, Цвятко Цветков и Кристиан Ганчев отбелязаха по едно попадение за зелено-белите. Тук Цветомир Петков и Илян Иванов на два пъти се разписаха за Годзила. Между време виждаме стабилно разиграване в защита от страна Цвятко Цветков. Годзила владяха в центъра на терена! Много опасна възможност. Беше пропилян от Петю Василев, който се озова на отлична стрелкова позиция. Лошо изпълнение обаче на последва реалото от страна Никола Петров. Контратака сега Димитър Ангелов умело проби пред центъра на терена. Зеленоберите овладяха. Дава и зад към Цветков. Цветков напред. Такова комбинация, но не успя и последното подаване Теодор Иванов да се възползва по най-добрия начин от него. От Цветков и стрел, голф удар след изчистване от страна Цветомир Петков. Ще проследим и тази ситуация, преди да ви разкажа отново за предходните сблъсъци. Връщане назад и много добро спасяване от страна вратаря Петков. Не успя Цветков при добавката да се възползва по най-добрия начин от създалата се ситуация. При последвалите два двобоя през миналата кампания между двата тима, категорични победи за зелено-белите от Макао. 5-1 с хет-трик на Георги Таралезов. Тук междувременно опасна ситуация за Годзила, но не успяха да се възползват Димитър Йолов. Неговият съотборник Цветелин Геннадиев от създават се възможност от атака за Годзила. Негов удар в полза
жълточерните. Обудзила се с топката. Тук можеше да се получи нещо интересно, но не успя Виктор Василев да нацели добре топката. Много сега удар. Стабилно спасяване от страна Никола Петров. Къде той високо напред. Се получи обаче. Изстрел последва от страна Ивелин Манджаров. Ще да се дълъг в удар. Терангелов ще изпълнява. Контратака за Годзила. Пресечена обаче. Още е в зародиш от Стоян Димитров. Но той подаде трипово към Ангелов. Попитя се там с остро подаване. Теодор Иванов. Измисли нещо по-интересно. Отново го в удар. На полза на Макао. Цветков. Ще поднови атаката отново за Макао. Ангелов му върна. Именно Ангелов беше един от хората, които се разписаха при успех с 5-1 за Макао, за който трябва да ви разказвам. Хетрик на Таралезов, един гол на Ангелов и един гол на Слави Хаджиев. Точно попадение за жълточерните реализира Цветомир Петков. В последния сблъсък между двата отбора, отново в рамките на миналата кампания. 3-1 за Макао, като именно Цветков, Ивайло Иванов и Георги Таралезов бяха голмайсторите за победителите. Шидар Димов, автор, много почетния гол за Годзила. Ангелов сега. Тя си спре своевременно. Сериозно нарушение в полза на Годзила. В този последен матч, втория кръг на първа лига в МФЛ Варна. Много емоции. Много емоции се насладихме заедно в днешния ден. Единствено и само в ефира на B1B Action. Какотни голови, зрелищни победи на ЦСКА и Дубала. Драматични оспорвани матчове бяха последвани. Здравата битка между Пекарни Чочо и Любимец 13, както и е приключили преди броени минути матч. Невероятен обрат, един от най-красивите, как мога да кажа, обрати, на които съм бил свидетел на живо. Разбира се, да коментирам и в ефир. Междувременно опасна ситуация. Взема Макао и Велин Маджаров се озова на чиста позиция. Не се умя обаче да насочи топката. Вратата на Петков. Топото е в полза на зелено-белите отново. Степенна атака за Макао. Ще обаче не се получи. Много неточно подаване на Теодор Иванов. Много Годзила сега. 3-1. Гол. Дали ще се получи тук? О-хо! Колко малко. Бих могъл да кажа, не достигна за втори автогол в рамките на този сезон за Макао. Кълбото е в притежание на Годзила, които ще изпълнят нов тъч. Забавя се изпълнението поради неналичие на футболна топка. Междувременно ще използвам този удобен момент, за да ви разкажа за провелия се вчера първи кръг от втора лига. МФЛ Варна. 5 мача се изиграха във втория ешелон. Зеленият ще се поднови. Намерена е топката. Слава Богу. И контратака вече за Макао. В тези срещи Ботев 18 разбива Владислав с 4-1. Албион и Интер Стара завършиха при 4-4. Специален между на Петков. ТНТ надигра Хищници с 4-2. Полусисония завършиха при 4-4. Грей Гус надигра Абсолют с 7-2. Абсолют
Видяха зелено-белите топката в средата на терена. Отново разиграват сега по двата фланга. Не стигна обаче това подаване. По преди позиция отново атака за Годзила. Опасен изстрел. Не намерил целта обаче. Негов автор беше Виктор Василев. Тъчва в полза на Макао сега. Никола Петров. Издаде към Теодор Иванов. Свободен в ляво е Цветков. Той именно получава. Реши обаче се своето подаване. Много здраво се бяха захапани там. Йолов и Цветков. Опи за изстрел от страна Петю Василев. Много е точен. Трябва е точен изстрел на Петю Василев. Никола Петров подновява. Теодор Иванов. Като чисти голови положения за Макао през тази първа част. Сега Евелин Маджаров пробива. Контратака отново за Годзила. Какво ли ще се получи тук? Лош изстрел от страна Петю Василев и контра сега за зелено-белите. Но добре и стабилно застана Цветомир Петков там пред Ивелин Маджаров. И си спечели странично подаване. Дали обаче няма да се случи нещо по-опасно за Макао тук? Владя Ангелов. Извърши обаче нарушение в атака. В полза на Годзила е изпълнен бързо от Виктор Василев. Грешка обаче за Макао, които за миг владяха топката, но не успяха да се възползват от притежанието й. Василев сега отново. Беше пресиран от Слави Хаджиев. Но отново нарушение в полза на жълточерните. 11 минути без голове. И е в този матч. До момента 0-0. Подновява играта Стоян Димитров, връща към Никола Петров. Успя да изчисти Димитров тук и да предотврати атаката на Годзила. Кенадиев. Йолов. Грешка обаче, Димитър Ангелов се измъква. Подава напред. Изчистване от страна на Годзила и кълбото отива в фаулта в полза на зелено-белите от Макао. Фаул в полза на Макао. Не успя обаче да се ориентира там. Седмицата на Макао. Слави Хаджиев. Не очакваше той това подаване. Иде като от нищото за него. Ново Макао в атака. Победата е желана и от двата тима, разбира се. Предвид лошия им старт в новия шампионат. Разказах ви вече за загубите, на които, разбира се, много от вас станаха свидетели и преди точно една седмица. Загуби, които можеха да бъдат и равенства, защо не и победи. Също равностойни съперници. Равностойен е и този матч. В момента двата отбора. Здраво са се вкопчили един в друг. Много битка, както и в момента. Извършване нарушение. От страна на четворката на Годзила в лицето на Петю Василев. Но той някакви претенции към Краси Николов, които обаче Краси Николов отърсва с един-два размаха. Не смята той да се слуша в мнението на състезателя. Стена от двама пред Петко Петков. Засилва се Димитър Ангелов. Тогава страни. Иванов! И това е страхотно спасяване на голинята от стена Петко Петков. Бях готов да избухна с поздрави за първия гол в този матч, но Петков ме опроверга с страхотна намеса. Маджаров. Това се сега Димитров. Контратака обаче за Годзила. Удар! Гол! 1-0 за Годзила. Петю Василев.
открива резултата в тази среща. След като малко преди това неговия съотборник Петко Петков се отличи с страхотно спасяване в последвалата контратака. Петю Василев открива резултата. Макао 0, Годзила 1. А минутата е 15-та. Успя да се промъкне Петю Василев за защитата на зелено-белите и не остави шансове на стража Никола Петров. Зелено-белите сега тръгват в атака. Теодор Иванов. Отново контра за Годзила. Стремяват се отдясно сега пицарите. Ще прекъснат паса на Димитър Йолов. Това е съотборник Цветомир Петков. Изчистен от страна на Ивелин Маджаров. И отново ситуацията се пренася пред вратата на Макао. Само един състезател на жълто-черните обаче в половината, в наказателното поле по-скоро. Тесен тактически прием от страна на Годзила. Тъч ползна жълто-черните. Подновена играта. Опит за остър изстрел от страна на Цветелин Геннадиев. Нищо отново не се получи в тази атака на Макао. Шокирани са от това попадение зелено-белите. Личи в играта им. Не могат да свържат повече от 2-3 поредни паса зелено-белите. След като получиха това попадение, трябва бяха изненадани. По-чистите положения бяха в тяхна полза до момента. Петко Петков трябваше да се намесва решително в някаква ситуация. При последното му такова спасяване се стигна и до контратаката. В полза на Годзила довела и до гола. Тук нарушение в полза Макао. Сериозна опасност пред вратата на Петков. Зад кълбото е Ивелин Маджаров. Ще търси най-вероятно пас. Точно това и направи към Ангелов. Покрай дясната града на Петков. Отсъден е гол фудър, съдията Ники Демиров потвърждава това решение. Гол фудър в полза на зелено-белите. Тодор Иванов. Спечели отново. Не, този път топката е в полза на Годзила. Очевидно играч на Макао играл последно с нея. Опитът за подаване в предни позиции, обаче не се получи. Грешка отново в защита за Макао. Обаче Иванов отнема. Контратака за зелено-белите. Подете от Ивайло Иванов. Бързо обаче приключи тя и Никола Петров подновява от аут. Стоян Димитров. Ивайло Иванов, грешка отново. Стоян Димитров сега се устремя самостоятелно. Малко не му достигна. Да премине с около половин метър за тъча. И сега отново Годзила спас предни позиции. Изкочи там сам. Остава непокрит Борис Николов. Успя да насочи по най-добрия начин топката. Отново Макао се опитва да изнесе. Никола Петров сбърка като вратаря. Беше и блокиран, разбира се, от Борис Николов. Петров отново. Стоян Димитров овладява пас. Добра намеса. Страхотно излизане Петко Петков. Предвидливо излезе на границата на своето наказателно поле, за да посрещне тази топка. Избива кът с юмрук. А отново Ивайло Иванов не успя да намери свой съотборник. И до тук. Отново до тук с опитите на Макао за решителен изстрел. Няма в полза на Годзила. Прес се опитват сега от състава на Макао с трима футболисти в предни позиции. Това принуди вратаря Петков да изпълни дълга топка. Стоян Димитров сега се устремява напред. Беше спрян. А отседено е нарушение. Грубо влизане от страна на Иванов. На краката на номер 4 от състава на Годзила. Това беше Петю Василев, голмайстора, който пострада тази ситуация. Ето виждате на повторение. Сблъсъка.
който слава богу всичко е наред. Изстрел сега, спасяване. Добраме се Никола Петров. От атака сега стоя Димитров. Засуети се Димитров, обаче и бе пресрещен от Светомир Петков. Много добра намеса на двойката от състава на жълто-черните. Играта продължава, няма тъч. Иванов, опит за двойно подаване с фамилник Теодор. Теодор Иванов сега. И тъч в полза на Подила. Все пак има някакви здравословни проблеми. Превива се там състезател на Годзила, който пострада в тази ситуация. Нищо успе да стъпи. Проблем има някакви затруднения. Това се предвижда и самостоятелно от тъчлинията. Номер 3 Цветелин Геннадиев напуска. А това е последен следитски сигнал за тази първа част. След първите 20 минути в последния сблъсък във втория кръг на елитната първа лига в МФЛ Варна, Макао също Годзила 0 на 1, като автор на единственото попадение до момента е Петю Василев в 15-та минута, когато при една бърза контратака в полза на жълто-черните наказа вратаря Никола Петров, давайки преднина на Годзила. Виждате отново и страхотните спасявания на Петко Петков, който има основна вина за това жълто-черните да водят и да не са допуснали гол до момента. Ето тук отново поне добра намеса, двойното му спасяване срещу нападателите на Макао. Ето и решителната контратака. Изстрел извън наказателното поле. Преминал покрай плонжа на Никола Петров. Гола на Петю Василев. Носещ ценната преднина за жълто-черните от Годзила. Така този двубой продължава тенденцията от последните два мача да падат много трудно попадения. За разлика от първите два двобоя в днешната програма, когато съперниците вкараха по-скоро два от тях в лицето на ЦСКА и Дубло, но много попадения паднаха по-рано тази вечер. Не сметка на това пък в тези срещи се наслаждаваме на изключителна острота, много интензивност. Оспорвани се те. Виждате в този матч отново здрава битка в центъра на терена. И ще успе да се възползва колко близко преминя този изстрел на седмицата на Годзила. Виктор Василев беше оценен все пак ъглов удар. Фал в атака сега за Годзила. Колко малко не достигна. На жълто-черните поведат с 2 на 0. Здрава битка отново. Тя се включи Светомир Петков. Извършва нарушение обаче. Не изпълнен правилно фаул обаче. Слави Хаджиев. Подава към Теодор Иванов. Отново Хаджиев. Стоян Димитров. Нарушение. Колко пострадава Виктор Василев. Интересно как ще подходи Тимоно Годзила през тази втора част, при условие, че има аванс и един гол. Дали няма да се прибере отбора на жълто-черните. Тук сега лови Никола Петров, ще даде начало на добра контратака. Ще се измъкне и там Ангелов, добро излизане. Попъргав беше Петков, спрямо Ивайло Иванов. Сега Стоян Димитров, отлява съперник, ще стреля, ъглов удар. Добре се измъкна междувременно в наказателното поле Слави Хаджиев. Много изстрела му. Не намери очертанията на вратата. 1-0 за Годзила. Резултат, който със сигурност би дал необходимото самочувствие на отбора, който можеше и да си тръгне с точка от предходния сблъсък срещу МФК Волов.
Много подаване сега в преди позиции. Много добро боксиране за Стана Петков. Надскочи той Слави Хаджиев. Стоят Макао, Стоян Димитров. Ще да изведе своя си отборник с номер 14 Николай Цветков. Не стигна обаче. Разстояние на крилото, което сега подновява. Умил той сега. Те с топката. О, страхотна намеса. Много добро спасяване на вратаря Петко Петков за пореден път. Рикоширалия изстрел на Цветков. Невероятен Петков. Няма намерение той да допусне гол в тази среща. Ръководи сега умело отбраната пред себе си. Теодор Иванов с изстрел. Аут. Бърза вратаря Петков да поднови играта. Оглежда се за позициите на съотборниците си. Хаджиев овладява. Дига кълбото наляво. Изчистена топка от страна на отбраната на Годзила. Дали ще има сполучива контратака. Не успяха обаче да се разберат един след друг Виктор Василев и Димитър Йолов. И отново Макао владее в опит да организира нещо по-смислено. Стоян Димитров. Постоятелно проби той в центъра. Сблъскаха се един с друг. Виктор Василев и Петю Василев. Но междувременно се ударили и състезател на Макао. И това води до много опасна ситуация пред вратата на жълто-черните. Краси Николов показва, че нарушението ще бъде изпълнено само след негов сигнал. Цветков е за топката. Удава към Иванов! Колко красив гол беше това на Теодор Иванов, който изравнява. Асистенция на Николай Цветков. Много красив гол. Виждате и повторението. Удар по диагонала право в горния ляв ъгъл на безпомощния в тази ситуация Петков. Един на един. Минутата е 25-та. Интригата се връща с пълна сила в този матч. Иванов сега не успя да задържи. В тази ситуация един на един. Много красив гол на Теодор Иванов. Извън наказателното поле, красив изстрел на височина. Не остави шанс на вратаря в онази ситуация. И носи необходимото самочувствие пък на Макао. Именно Макао в момента с психологическо предимство след това изравняване. Атака за Годзила. Тяха се измъкнат от пресата. Пицарите Цветомир Петков сега не успя обаче да продължи действията. Слави Хаджиев премина през двама. Стоян Димитров. Нямаше обаче него съотборник Петю Василев. Точно подаване на Василев. Автор на единствения гол до момента за жълто-черните. Тук обаче измъкна се умело Иванов. Цветков. Спасяване на Петков и дава контратака. Василев беше блокиран и Николай Цветков го спря и ще получи жълт картон. За това си нарушение. Свободен удар в полза на жълто-черните. Именно Петю Василев, който пострада, се приготвя за изпълнение на опасната ситуация пред вратата на Никола Петров. Подаване. Но не се е получи нищо по-интересно. Топката намери при двата изстрела очертанията на вратата. Цветков. Тъж в полза на Макао. Отново Николай Цветков. Даване назад. Слави Хаджиев. Опитата на Стоян Димитров да повтори изпълнението на Теодор Иванов от преди 2-3 минути.
Много се получи обаче, особено към точност. Василев сега подаде триково към Цветомир Петков. Петков да стрелкова позиция. Много неточен изстрел на Петков. Като отлично се измъкна. Изобщо обаче не се получи изстрела. Не намери рамките на вратата на Никола Петров. Хаджиев междувременно. Върна се в отбрана Виктор Василев. За да предотврати. Изстрел. Цветков. Върнето Димитров. Тодор Иванов сега. Брана месе на Петков. Дебнеше близо до него. Слави Хаджиев. Много Димитров. Тодор Иванов. Димитър Ангелов. Цветков отново към Ангелов. Изстрел. Блокиран на време. Състоян Димитров сега. Измисли нещо по-интересно. Ходи обаче самостоятелно. Съобщени си нарушение въпреки това. Състезателят е с номер 55 в редиците на Макао. Той ще стреля. Либо ще търси подаване. Центрира. Вот все пак бе овладян отново. От зелено-белите, но много за кратко. Като Стоян Димитров не успява да продължи атаката. Ето Василев ще изпълни този тъч. Не ли там Димитър Йолов на тъча? За кратко беше завършена безславно и тази атака. Не така Годзила. Закучи се отново този матч. Липсват в минутите след гола. Опасни положения за ново попадение. Сигурен съм и изразявам абсолютно си увереност, че никой от тях не иска равенството. Пак повтарям след положението за гол. И тук обаче не се получи. Ангелов сега ще опита контратака. Тон Цветков. Хаджиев. Ще назад към Димитров. Цветко Цветков. Хаджиев в полза на Макао. Митър Ангелов. Отлична позиция, но добра намеса. За първи път на стража Петков. А тук атаката на Годзила. Включи в нищото. Изпълнява стража Петров. Следва и аут. Опит за бързо разиграване. Уви Никола Петров. Тодор Иванов сега! Страхотна намеса за пореден път на Петков. Ядоса се той на своите съотборници. А междувременно изстрел на Десислав Михнев премина много, много далеч. От вратата на Годзила. Съпочерните сега се опитват да притиснат съперника в неговото наказателно поле. Тече в полза на жълточерните. Пресето на Макао обаче успя. И това е гол! Макао осъществява пълния обрат. Димитър Ангелов е автора на това попадение. Виждате в момента на повторението неговия изстрел по диагонала, който премина между краката на Петко Петков. Като така Макао в тази 32-а минута повежда за първи път в тази среща. 2-1 за зелено-белите, които сега подемат нова контратака. Много малко покрай крака на голмайстор Ангелов мина този пас. Озила сега трябва да търсят равенството.
Първи път в тази среща жълто-черните са в позицията на догонващ. Сигурност не им е приятно. Само преди това, че са абсолютно равностойни на съперника си до момента. Макар и по-чисти голови ситуации през втората част да са в полза на зелено-белите. Отива. И обаче тук Хаджиев ще се възползва. Какво се случи тук? Невероятен пропуск. Остана Цвятко Цветков, не мога да повярвам. Тя готова да възкликна, че резултатът стана 3 на 1, но изобщо не стана дори 3 на 1. Невероятен пропуск на номер 41 от Цвятко Цветков. Премина много малко по край левия страничен стълб на вратата на Петко Петков. Невероятен пропуск на играча на зелено-белите. Тук междувременно Маджаров е играл с ръка. Ще опита Димитър Йолов. Подаване и Велин Маджаров сега се стремя. Ще изти обаче вратаря Петков в предни позиции. Питка във въздуха, сега Цветков. Добре извежда Велин Маджаров, който стреля по диагонала. Този път пасява. Затвори добре. Ъгъла си вратаря Петков. И този път не му се наложи да вади топката от своята мрежа. От атака за Годзила. До никъде не стигна тя. И Десислав Михнев. Ще поднови играта с странично подаване. Нацели той тялото. От Светомир Петков. Контратака сега е и Велин Маджаров се достремил сам срещу Петков. Страхота намеса на Петков, който обаче успя да се намеси втори път, успя да се обърне бързо. Вратаря на жълто-черните и да се намеси решително. А това беше града. Димитър Ангелов беше на косъм да се разпише. За втори път в този матч, но левия страничен стълб помогна на Петко Петков в тази игрова ситуация. Малко повече от 5 минути до края на тази среща. Полови междувременно Никола Петров имат претенции от отбор на жълто-черните, а междувременно страхотно спасяване с рамо на Петко Петков. Пусна тук Димитър Ангелов в нова ситуация. А контратака загодила сега. Се е досани в лагера на жълто-черните, имат претенции за това, че в една ситуация около половин минута малко повече вратаря Никола Петров е ловил топката с ръце извън наказателното поле. Съдията Красимир Николов обаче потвърждава, че такова нарушение няма. Вено фаул в полза на Годзила, но при друга ситуация чаква Петров се привижда него се отбора и ще подходи хитро. Улавя най-после. Хвърля напред. Поправо съперник. Не е стигна там. И стигна там мястото. Не го взива за нещо повече. Велин Маджаров сега. Лови Петко Петков и търси отборници в предни позиции. Петю Василев беше спрян. Петков ще поднови с тъч. Напред. Грешка сега Маджаров. Овер по диагонала. Опита отново Митко Ангелов да вкара. Не се възползва обаче до край. Стъч в полза на Годзила. Виктор Василев го спечели. Мир Петков преодолява съперник. Много Петков. Попадане към Василев. Петков отново. Нищо не се получи обаче при тази сериозна ситуация. Остро подаване, от което двама състезатели на Годзила не успяха да се възползват по най-добрия начин. Малко
по-малко 3 минути до края на това редовно време. Подзива отново в пореден опит. Петков! Спасяване! Страхотна двойна намеси на вратаря Никола Петров при тази ситуация. Много добре реагира, невероятен рефлекс. Отново сега избиване от страна Петров. Контратака сега за Макао. Дали ще завърши там някой? Не се получи. Продължава се пак. И това е нов гол! 3-1. 3-1. Имат своите претенции от отбора на Годзила за тази ситуация, че топката е напуснала чертанията на терена. И Димитър Ангелов бележи второто си попадение в тази среща, правейки резултата 3-1. В полза на тима на Макао. 3-1 за Макао. Обрат при изоставане от 0-1. Поредния обрат в рамките на деня. Контратака сега Ивайло Иванов. Побива самостоятелно и за Петко Петков срещу него. Много малко. Много малко не достигна. Петко Петков сега изчиства. Малко повече от минута до края на този матч. Дали силите на Годзила ще стигнат за изравняването. Петков сега се устремява. Пресече го вратаря Петров. Има нарушение. Нарушение на вратаря Никола Петров. Опасна близост до наказателното поле. Вратаря сега ще получи жълт картон. Абсолютно заслужено. Няма право. Вратарят на зелено-белите, особено извън рамките на салата пенотерия, да действа по подобен начин. Свободен удар в полза на жълто-черните. Контратака обаче вече за Макао. Четирима се устремили в предни позиции. Гол! Стоян Димитров слага окончателна точка на спора в тази последна минута. Стоян Димитров при тази контратака не остави никакви шансове на вратаря Петко Петков, правяки резултата 4-1. Последни опити сега, за да има на Годзила за нещо. Стоян Димитров обаче спря пострема на жълто-черните, които се писаха. Втора поредна загуба в шампионата. Блокирани сте сега от страна Теодор Иванов. И последен съдийски сигнал за този последен сблъсък във втория ден от елитната първа лига в МФЛ Варна. Успех за Макао с 4-1 срещу тима на Годзила. Петю Василев откри за жълто-черните в 15-та минута. На 25-та Теодор Иванов изравни за Макао. Димитър Ангелов с две попадения в 32-та и 39-та направи резултата 3-1. А в заключителните секунди на срещата Стоян Димитров сложи точка на спора, носейки първа победа за зелено-белите в новия сезон на елитния шампионат във варенския мини-футбол. Страхотен обрат за Макао, 4 безответни гола, които отбелязаха зелено-белите. А след броени секунди ще чуем и последните отзиви за днес от главните действащи лица от отборите на МФК Годзила и МФК Макао. Тук сме с Печо Василев от отбора на МФК Годзила. Печо, поведи в резултата с твой гол, твой отбор. Обаче в последствие ви обърнаха, в края на матча даже ви вкараха бързи голове. Какво ще кажеш? Еми, хубав матч стана. Момчетата са от доста време заедно играят. Ние сега сформираме отбора. Надяваме се следващите матчове да се представим по-добре. И това е. По-добри бяха, победиха ни. В тази връзка точно следващия матч е с Пекарни Чочо, нещо да кажеш? Надяваме се да ги победиме. Знаем, че са не са от водещите отбори в групата и мисля, че ще ги победим. Много благодаря, всичко на добро, успех. Успехи. Мерси, Петя.
Тук сме с менеджера на МФК Макао Стилянко Цилев. Стелко, 2-3 думи. Поведоха ви, после ги обърнахте, даже разгром. Да, първо поздравям отбора на Годзила. Бориха се момчета, доста добре ни стъпиха от началото. Нашия отбор не влезе добре в мача. Поведоха 1-0 и мисля, че с второто по време показахме, че сме по-класният тим и по-опитният съответно. И по този начин резултата говори сам по себе си. 4-1, категорична победа. Леко мога да кажа така, трудна победа, но пак сладка. Беше важно да вземем този матч, за да може отбора така в него да настъпи едно спокойствие за напред и нещата да тръгнат по своя нормален път, който е за нашия отбор, да върви нагоре. В тази връзка точно следващия матч също е много важен. С ЦСКА играете, дерби ще бъде. Да, познат съперник. Мисля, че един от фаворитите за титлата в МФЛ. Надявам се да стане един успорван двубой, по-добре да победи и съответно това да бъде нашия отбор. Успех, желая всичко най-добро. Уважаеми зрители, на страхотни голови зрелища се насладихме заедно днес, тази вечер в ефира на Билан Би Екшън. МФК Волф и МФК ЦСКА завършиха при резултат 1-7, Соддиеси, МФК Дубъл 1-8, Пекарни Чочо, Любимец 13-0-1, Балерини Лудогорец Лобурподно 1-2 и победата на Макао са 4-1 срещу Годзила. Припомням ви, следващия понеделник отново единствено и само в ефира на Билан Би Екшън ще наблюдавате и двубоите от третия кръг на елитната дивизия в МФЛ Варна. С начална част 19 часа, Любимец 13 срещу Балерини, последвани от двубоя между ЦСКА и Макао. След тях Лудогорец Лобурподно срещат Сот Диеси, Дубова срещу Волов и Годзила срещу Пекарни Чочо. Аз съм Илиан Койчев, благодаря ви, че бяхте с нас. Поздрави от мен и целият екип с пожелание за приятна вечер. Останете с програмата на Билан Би Екшън.